Това е поредното събитие, което правим, за да отбележим 1150 годишната на Моравската мисия на светите брата Кирил и Методий и това, което е още по-важно, да отбележим българския принос в нея. Да покажем на света, че цар Борис I превръща тази мисия от обикновено мисионерство в трансевропейска цивилизация. Ролята на България е безспорна. Това е роля към европейската цивилизация, европейската култура. Ние искаме да възпитаме нашето младо поколение в уважение и преклонение пред делото на светите братя, но и най-вече на българската държавническа мисъл, която успява да сътвори една цивилизация, която прави български език, латински език на Източна Европа и дава възможност на българската държавническа мисъл да доминира през цялото средновековие. Заедно с държавните институции ние правим едно честване, което считаме, че трябва да бъде един добър пример за младите, за това, че се струва да се гордеят, че са българи, за това, че е хубаво да се връщат назад в спомените си към ценностите на нашето минало, към златния век на нашата книжнина, към това, че България е била един от най-важните фактори в Европа през време на цялото средновековие и за това, че те са достойните синове и наследници на това свято дело. Excellent!